казах, че се тревожа за теста, госпожа Родригес ми даде всички отговори. Сякаш не можеше да спре. Сякаш са я омагьосали с заклинания за честност. Омагьосали? Това си го бива. Много си забавна, Били. Да, забавна съм, нали? О, не! Тетрадката ми я няма. Ето тази ли? О, леле! Да не би да си магьосница? Моля? Не, аз съм добър приятел, който просто забеляза, че си забрави тетрадката. Няма магия в това, освен ако броиш магията на дружбата. О, аз определено я броя. Това беше най-трудният тест. Как бяхте толкова бързи? Госпожа Родригес ни даде отговорите. Даде ви отговорите? Защо би ви да... Били, нека поговорим за секунда. Знам какво правиш, ползваш магия, за да се харесаш на Уинтър. Потърси си твоя, Уинтър, не взимай моята. Хей, Били! Хрумна ми супер идея! Лабораторни партньори? Не знам какво е, но искам. О, обаче не може, защото Били няма час по науки. Затова да отиваме, моя Уинтър. Добре, мой Роман. Така ли ще говорим? Малко е странно, но ми харесва. Чао, моя Били. Не значи нищо, ако го правиш всички. Час по науки, а? Хей, добра новина! Току-що проверих програмата си и се оказа, че имам час по науки. Като нашите часове. Невероятно е! Да, невероятно е! Супер! Може да сме партньори! Чака ни дисекция на жабок. Звучи гадничко, защото си е. Но аз съм ти партньор. Да видим, що за приятелство ще бъде без това.